Искаш да се храниш здравословно, но мразиш диети и ограничения? Днес ще ти покажа как да ядеш добре, без да се ограничаваш и лишаваш, без сложни планове и без да броиш калории. Готов ли си? Първо ще ви кажа няколко мита за храненето. Първият мит е, щом е здравословно, значи е скучно. Вторият мит е, трябва да гладуваш, за да отслабнеш. Третият мит, супер храни е равно на магия. Това са митове, които хората най-често използват като оправдание. Яж разнообразно. Включвай плодове, зеленчуци, протеини, здравословни мазнини. Не се ограничавай до 3 хранения. Слушай глада си и не гледай на храната като враг. Това е гориво за тялото. Малки трикове за вкусно хранене. Използвай подправки. Лимон, билки, чесън. За вкус, но без калории. Приготвяй храна за няколко дни напред. Спестява време и излишен стрес. Аз, например, си имам рутина за сутрешно хранене, богата на въглехидрат, протеин и, разбира се, на здравословни мазнини. И тя е: слагам 70 грама овесени ядки, 30 грама сухо мляко и по избор канела или, примерно, нискомаслено какао. Става, престоява една нощ и на другия ден става убиец. Който иска, слага подсладител, както аз, например. И така, не се лишавай напълно. Обичаш шоколад, яж по-малко. Обичаш чипс, яж веднъж в седмицата. Ключът е балансът, а не забраната. По-добре малко от всичко, отколкото много от нищо. Запомни: разнообразие, баланс и слушане на тялото. Това е истинският начин да се храниш здравословно, без да се мъчиш. Харесай видеото, абонирай се в канала и сподели в коментарите твоето любимо здравословно ястие. Бъди здрав и яж с удоволствие. Чао!